Преди малко един пич вика: вие ме лъжите, това не е вярно, за един много стар телевизор Грундик, който телевизор му е изгоряла дънната платка, и той почва ми обяснява какви сме били лъжци, само и само да му вземем 40 лева диагностика, бил го карал на две места преди нас и на двете места му казали две различни неща и нашето вече третото било трето различно. Ама той е един дърт Грундик. Дърт ревюто му е излезло, когато е излезло на Лили Иванова ветрове. Дърт ви казвам и са цупи, нямам ви доверие, вие само за тия 40 лева, как ще ви ги дам сега, каква е тази диагностика, бе бате, ти живееш на надлез надежда и на всичкото отгоре беше с приоритет, с точен час, не беше с между 1 и 2 или между 1 и 3, беше 9:25, по-такова не може. Съобразихме с всичко, телевизора му е тотал щета и то не изкарва лъжци, бате.